Окей, дръжме е тук, ще откатера. А? Еми, не е много сигурно, но е тук някъде. Натоварил ли си гъбата? Окей. Той това са си ски. Ох. Майко. Еми според мен тук ще ни стигне двете въжета. От някаква компромисна трънка. Еми, не съм много сигурен, че 30 метровото въже ще ни стигне за 40 метровия водопад. Ще го взема това нещо, ако ми трябва да съм извличан. Дай ми и други просеци, ако нещо трябва да се връщам. Аз ще го взема всичкото. Майко, човек, ти вътре си. Този водопад е огромен, бе. Мале, леле. Павче удари дъно. Я покажи на камера за колко ни стигна въжето. Тя не развържа въжела на края. Да. Тук с бате Павчо. Хванахме една партина от мечка.
че по-лесно се ходи. Толкова сега е пролет, тук що се събудило и е гладно. Супер!